Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 17 ноември 2019 година. Аз съм Милиана Беновска. Днес ще питам, за мишките или за хората работят политиците ни в управлението и опозицията? Минаха местните избори и дойде бюджет 2020, магистралата Европа, газовия интерконектор с Гърция, повторният избор на Гешев за главен прокурор и най-вече срещата Борисов-Тръмп в Белия дом. Наоколо е и поредният пленум на БСП, на който за пореден път Нинова отчита победа. Нищо, че Борисов я би. И на който пленум за пореден път искат Нинова да си подаде оставката, вместо да я вземат. Наоколо е и закараната за протести, ако Борисов не спре първият ден от болничните да не се плаща. И се сетих за знаковото заглавие на Джон Стайнбек, за мишките и хората. Привидно, само привидно, сюжетът няма връзка с случващото се в България, но иносказателно заглавието приляга. Да си отговорим на въпроса. За мишките или за хората работят политиците ни в управлението и опозицията? Или пък да си отговорим на друг въпрос. Кои са мишките и кои са хората в България? Или да отговорим на трети въпрос. Кои от политиците ли са от мишките и кои от хората? Или пък на четвърти, ние избирателите къде сме се поставили? При мишките или при хората? И се сетих за «Имам човек» на Ицо Хазарта. И там, в неговият огромен автомобил на справедливостта, се мутаеше безгрижно една мишчица. Минаха местните избори и дойдоха бюджет 2020, магистралата Европа, газовите интерконектор с Гърция, повторният избор на Гешев за главен прокурор и най-вече срещата Борисов-Тръмп в Белия дом. Ще дойде и Коледа, ще си помишкуваме с ракийка и туршийка, защото ни мързи и чакаме някой друг да мисли, гласува и действа вместо нас. Така че сърдете се на себе си. Аз съм Беновска и питам. Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. ГЕРБ, властта, избирателите, партньорите и опозицията. Ще отговаря Димитър Главчев, председател на изпълнителната комисия на ГЕРБ, експредседател на 44-то народно събрание. Беновска пита. Тролната. И казвам добър ден на първия събеседник, на господин Димитър Главчев, председател на контролната комисия, колега, да го поправим, КК на ГЕРБ и експредседател на 44-то народно събрание. Ще говорим по темата за ГЕРБ, властта, избирателите, партньорите и опозицията. Здравейте, господин Главчев. Здравейте. Извинете, че ви повишихме в поста на... Да. Аз понеже знам кой, кой е в, да, в ГЕРБ и затова ви поправих на време. Моя грешката, признавам си, нещо съм била разсеяна. Но по този повод да използвам случая да попитам, нямах намерение от тук да тръгна, но Бойко Борисов каза, че като се завърши магистрала Хемус, това ще бъде като някакъв дедлайн, в който той ще си помисли, цитирам го така свободно, за това дали да продължи да бъде начало на партията. Модерна ли е тази тема вече в ГЕРБ? Мисли ли се за, как да кажа, прелокация на позициите? Ами аз мисля, че това беше по-скоро по повод на това ще си помисли дали да е министър-председател. Така ли? Това, да, така да, че... Но аз си мисля, че още и след магистрала Хемус ще има доста работи завършена. Виждаме, че няма който. Всички казват, че няма алтернатива към момента. Така че се надявам, като си помисли след завършването на магистрала Хемус, да остане още министър-председател. Разбира се, това зависи от българските граждани и от резултатите, които показваме ние на избори. Да, прав сте, да ме поправите. Точно така беше. Дали ще остане министър-председател? Това, нали, не го казвате като култ към вожда? О, в никакъв,
такъв случай. Който ме познава, знае, че почти нямам култове, освен, разбира се, към Господ. А в коментара си позволих така една алюзия с едно известно заглавие, американски автор Стайнбек, за мишките и хората. Вие от кои политици сте? От мишките или от хората? Това ще кажат отново избирателите и тези, които ме познават. Стрема се да не съм от мишките. Се стрема дано и да го постигам, но това оценката ще дойде от избирателите и пак от колеги, от опоненти. Но най-вече от избирателите, тъй като в качеството си народен представител, както всички народни представители, представляваме всички избиратели, не само тези от ГЕРБ. Разбира се, тези, които са от ГЕРБ, ме познават повече. И се надявам да не ме причисляват към мишките. И наистина по-големия проблем е, ако политиците са от категорията мишки, отколкото хората, тъй като хората, човек сам себе си определя къде да бъде. Когато вече са те избрали да представляваш много хора, тогава е доста по-фатално, ако си от категорията мишки. А казах, че наоколо се промъква и пленума на БСП. Чакаме и гостя ни, но там още не са приключили. Доколко опозицията принадлежи на категорията политици за хората или политици мишки? Както за управлението, така и за опозицията пак е важно какво казват избирателите, тъй като току-що ви казах, че по Конституция народните представители представляват всички избиратели. Това, що се касае до народните представители. Останалите политици, които не са такива, вече е по-различно, но според мен наистина е важно човек къде иска да се причисли. Когато е политика, пак повтарям от преди малко това, което казах, е последствията от това, ако се включи в категорията на мишки, са по-сериозни, тъй като последствията са за много хора. Иначе, това е въпрос на личен избор, но когото и да попитате, аз мисля, че няма да ви каже, че се причислява към категорията ми. Да си самопризнае. Така че по-важно е според мен и оценката на останалите, но човек, колкото и да се, пак знае какво върши. Дали това, което върши, го характеризира като мишка или като човек, вече преплетено е. Самопреценката и оценката на другите трябва да е съвместна, за да може да е точна. Той е някакъв коректив пред признанието на другите или категоризирането в случая, какъв те категоризират, за да се получи пълната добре, картина. Добре, ясно. От тук обаче, мишкува ли Цветанов сега, когато вече не е втория в ГЕРБ и не дирижира процесите в парламента, изборите и ред други неща. Знаете даже, че негова визита в Америка май предизвика Борисов и той каза, че ще проверя с какво прави Цветанов в Щатите. Аз се съмнявам с това да се занимава министър-председателя при визитата си при президента Тръмп. Но дали мишкува, ако ме питате мене, не, тъй като аз не знам нищо такова. Поне от познанията, които аз имам в тази област. За мишките ли, за хората или за Цветанов? Дали мишкува Цветанов, нали? Това ви беше първоначалният въпрос, след като разказахте. Продължавам да иронизирам, да. Да, мен ако ме питате, не, защото не знам. Но това всичко, може би, трябва да питате колеги по места, където има такива, как да кажа, подбирам думата в момента, сведения или че има такива изказвания, че по места има нещо такова, но трябва да попитате колегите, които са там на место. Аз нямам такива впечатления, тъй като не мога да кажа такова нещо. Откакто познавам Цветанов до сега, не е имало такъв случай. Да, ама той си позволи да... сега непосредствено преди Борисов да замине за среща с Тръмп в Белия дом, Цветанов си позволи по този повод да обърне внимание на енергийната сигурност, да спомене загрижено за интерконектора с Гърция, за Белене, за Турски поток и така нататък.
Това не е ли така форма на перфидно мишкуване? Изказа мнение. Напоследък наистина медийно е хиперактивен, след като приключиха. Той винаги е бил хиперактивен. Като... Вие си го имаше един, един период, в който не беше толкова активен медийно. Докато беше втори в партията, той беше Е, нормално, ако е втори. Ако е нормално да е, ако е втори в партията, е нормално други, да е активен. Други не могат ли да говорят? Неми ли са? Заключени са и мустители? Па, защо? Аз мисля, че и други са се говорили от партията. Но след един период, откакто той остана редови член, не беше толкова активен. Сега, след като приключиха изборите, имаше така един взрив от изяви. Но ако говорим за енергийната ефективност, той интерконектора с Гърци си върви. Видяхте какво се случва. Даже имаше репортаж обстойни от това как се работи по интерконектора. Така че нищо лошо няма. Това, което говори, че трябва да има енергийна диверсификация, не е от вчера и не го говори само той. Самия министър-председател Бойко Борисов го е заложил като един от приоритетите си, но диверсификация означава различни източници, не само един. И точно за това се работи по няколко вида източници, от които да идва газ. Това осигурява независимост. Винаги това е било в програмата на ГЕРБ и винаги го е говорил председателя на партията Бойко Борисов. Така че колкото повече хора го потвърждават, толкова по-добре, но това не е някаква новост. Правителството работи точно в тази посока. Миналата седмица така си позволих един шеговит коментар, че Корнелия май остана по парфюм след изборите, а пък Цветанов може би след излизането му от ГЕРБ, от ръководните постове на ГЕРБ, защото той продължава да е член, май остана по-асансьор. Някои колеги ме поправиха, че може би трябва да бъде в асансьора. Не разбирате тънката граница, но преди да преминем към Корнелия, още две изречения за Цветанов. Той ще остане ли по-асансьор само? Или ще създаде някаква альтернатива? Не е към мене въпросът. Въпросите са към господин Цветанов. Той трябва да заяви какви са намерението, но мисля, че до този момент еднозначно ги заявява, че няма намерение да прави политически проект, а да работи в рамките на центъра, чийто основател и ръководител е. За европейска насоченост, да. Евроатлантическа всъщност. Да. Не е само европейска, а евроатлантическа насоченост. Да. Да, всъщност и това той е отново последователен, поне си в това. Той винаги е бил с такава насоченост. Запаха ли е, ако Цветанов създаде алтернатива на ГЕРБ, ако това е възможно? Първо, възможно ли е да има такава дясна алтернатива на ГЕРБ? И второ, запаха ли е, ако Цветанов я предвожда? Това са хипотези. Преди да е заявил намеренията си господин Цветанов, няма как да... Чакайте сега, всеки човек, когато момента... предвижда, нали, вие трябва да разсъждавате по тия въпроси. Ами аз не смятам, че това е някаква заплаха. За ГЕРБ би могло да е от помощ, дори ако се замисли човек, ако е добронамерено направено. Аз не виждам причина той да е злонамерен. Заедно сме работили... би трябвало да не е злонамерен и аз изхождам от тая презумпция, че няма да е злонамерен и всичките анализи, които прави, би трябвало да са от помощ дори на ГЕРБ. А вие ме посъветвахте да попитам разни хора по места, но аз ще попитам друго. Така, постепенно във времето назад Борисов първо обяви, че ще светна синята и червената лампа за някой в ГЕРБ и тя тук там е светна. На Цветанов, например. Създадохте етична комисия, която за сега аз не съм видяла така, простете, ако е имало някакъв публичен резултат от работата и може и да е рано. А вие като председател на контролната комисия, всъщност какво се занимавате? Всъщност, добре, че повдигнахте темата. Етичната комисия работи и аз точно в качеството си на председател на контролната комисия участвам в някои от заседанията на етичната комисия. Работят тримата избрани, председателя Валентин Радев, там си Евелина Василева и Красимир Ципов в комисията, както добре знаете, и разглеждат сигнали от всякакво естество. Даже аз при едни от сигналите бяха адресирани към друга партия, как някоя друга
няма да цитирам коя, не се държали етично с нас и аз възкликнахме ние. Вие не сте ли етична комисия на ГЕРБ? Можете ли да се грижите за нравите и етиката на друга партия? То е ясно, че е риторичен въпроса. Те работят, но замисъл на етичната комисия и създаването на тази етична комисия е да бъде като спомагателен, помощен орган на изпълнителната комисия. Тоест, разглежда какви са казусите и дава мнение как да бъдат решени от изпълнителната комисия. Това е всъщност замисъл и механизма на действие на етичната комисия, а тя функционира. Да, това е ясно, но все пак кога... Не искам да пришпорвам процеси в ГЕРБ, но кога ще има така... Може би е рано, две седмици от изборите, някакъв видим резултат, че ако е било необходимо, се прави някаква реформа в ГЕРБ. Аз съм сигурен, че ще има реформи в ГЕРБ и ще ги видите съвсем скоро. Като... Знаете нещо конкретно или просто теоретизираме? Теоретизираме, да. Конкретно нищо още не знам, но беше заявено и от председателя на партията Бойко Борисов, че ще има, да, както се изрази метафорично, ще има прочистване след изборите. И бъдете сигурни, и да са сигурни и вашите зрители, че ще има такова прочистване. А пък етичната комисия наистина помага, тъй като има много сигнали, които са на... Запознат съм, пак ви казвам, с работата на етичната комисия, която работи. Колко значи много, според вас? Колко е много? Като сигнали ли? Mm-hmm. Над 200 са сигналите. За какъв период? От както функционира за 2 месеца. Над 200 са сигналите. Много, исках да кажа, че много от сигналите са на изключително битово равнище, което, ако го погледнете, ще разберете, че просто са такива заяждания между съседски, но има и... Вие почти сте се превърнали във Фейсбук, в социална мрежа. Ами горе-долу, да. Като ви казах, че има оплакване дори от етиката и нравите на друга политическа сила, която как да се занимае етичната комисия на ГЕРБ с това. Има много такива сигнали, но пък има и сериозни сигнали, които ще стигнат... За какво става дума? За пари, за власт? Ами, за нарушения, ако щете, такива на нормалното поведение, които би трябвало да имат граждани. Не ме питайте къде, но примерно, ето сега ще ви дам един конкретен сигнал. Общински съветник е хванат да след употреба на алкохол да шофира автомобил. Хванат от полицията. Да. От полицията, тук не става въпрос за клюка. И си има решение на органите на полицията и какво, според какво да го правим този човек? Хайде, кажете вие. Ако това е на Запад, той... Тя си го наказва, полицията. Нали знаете, че в държава с нормална демокрация, този човек въобще няма да стига до етична комисия, ще си подаде сам оставката. Не за друга, за да не... А той беше ли казал, че е хванат? Всичко си е, да. Не, той самият този хванатия, който и да е той с алкохола, беше ли заявил, примерно, пред... Аз не знам на кое равнище е. На сравнително ниско равнище. На неговото там областно, даже не е областно, на неговото си там равнище, което трябва да обясни на структурата на ГЕРБ, е казал, че жена му е шофирала, а него го хванали на паркинг и той не е карал автомобила. Ето такива обяснения са. Сигурно, но тогава пък полицията защо го е наказвала? Добре, аз изхождам от презумпция, че наказващия, т.е. установяващия орган е полицията. Ако тръгнем да се съмняваме вече в такива органи, вече става... И това ли е най-фрапантно? Аз ви разказвам един такъв конкретен случай, който на мен ми направи впечатление. Не ме оплаши много. Добре. Няма много страшни случаи. Страшни случаи, щом ви давам този пример. Да. Значи, представете си, че другите не са това толкова впечатляващи. Ако беше нещо страшно за злоупотреби, вече там... Хайде да поговорим малко за Корнелия Нинова. В момента тече пленум, който даде поредната заявка, че сега ще й отрежат главата. И доколкото разбрах, той лека по лека се е ломомощил. Големите поборници си тръгнали. Ето, това е познато общо, зато нищо неочаквано. То наистина тези пленуми, да ме извиняват колегите, ама почват да придобиват такъв водевилен характер. Не е ли кофти за вас, че имате такава опозиция на среща, която винаги е победила, дори когато вие сте победили на някои избори и
винаги е безкритична към себе си вътрепартийно, защото доминантата е в ръководството на Нинова и нейното обкръжение. Да, по-скоро не е добре. Не е добре да имаш такъв опонент, тъй като всички казват, че няма алтернатива поради тая причина. От друга страна, колеги си шегуват в Народното събрание и ми казват, айде да направим инициативен комитет, да е вечно председател на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова. Това в рамките на шегата, разбира се, защото първо трябва да падне изискването за два мандата. Нали? Го ведаха скоро председателя да е най-много с два мандата. Те първо ще правят първия конгрес, в който ще се отчита първия мандат. Но тези пленуми наистина придобиха такъв вид на сериал и откакто го няма на всеки километър и Черните ангели, може би си струва някой при сегашното добро развитие на българското кино. Извинете, но тия филми са хубави. Хубави са. Аз не казвам, този филм с Нинова е хубав, че той ще бъде, друг жанр. Така че пак гледаме, че напоследък има много добри български сериали. Не, говоря за иронията ви. На Корнелия сериала не е на равнището на Черните ангели. Там има други недостатъци в Черните ангели на всеки километър. Не, но говоря идеологически. Да. Иначе като кинематография, сценарий и работа на актьори е перфектно, разбира се. Времето е било такова, така се. Но то тук също виждате, че сценария пак е такъв. Така да, Корнелия... Недобър, но един добър професионалист може да изкара хубав сериал. Корнелия ще продължи да ви бъде опонент. Както решат. Това си тяхна вътрешно-партийна работа, така че какво, както преценят. А какво ще кажете за така наречената градска десница? Вашите... Няма да го забравя това, аз тогава си позволявах да казвам така наречения реформаторски блок, че тропът с крачета като капризни деца за близалка пред Борисов, това беше тяхното коалиционно партньорство. Сега виждате какъв... Те по едно време даже някои от тях бяха опозиция в управлението, ако си спомняте. Помните го това съчетание? И падишаха в Плевен и така нататък. Но... Така че това си има предистория, всичко това има предистория, което се случи сега в София. Нараниха ли ви? Много ли гласове отнеха от Йорданка Фандъкова? Аз въобще не можех да си представя, че някой ще избере Майя Манова, то ще загуби Йорданка Фандъкова, няма да бъде кмет на София. И то именно за... Истинските, не можех да си представя, че истински десните хора ще гласуват за Майя Манолова и до определена степен така се случи. Ако част от тях... до хората и до мишките, кои са истинските десни хора? Ами малка част останаха, защото видяхте колко малка беше разликата. Аз не очаквах такава малка разлика, ако десните хора са гласували за Йорданка Фандъкова, което е най-естественото при все, че тук беше коалиция, не е само ГЕРБ. Те казват, ние сме анти-ГЕРБ, да не е ГЕРБ, обаче ние бяхме в местна коалиция със СДС. Тоест хора от така наречената градска десница, която може би е градска, но не от София, но в един друг град е, защото там гласуват по същия начин заедно с БСП. За метафората, понеже с метафори почнахме, може би тази десница е малко повече левица. Вижте ми ръката. Аз в ръката ви я видях. Те образуваха един отечествен фронт нов, който аз го... ми прилича на либерален отечествен фронт, който се състоява в София, тъй като гласуваха заедно БСП и части от Демократична България. Аз съм щастлив, че нормалните, честни хора, десно мислищите, всички са нормални, да не ме разберете, че другите са ненормални. Говоря за нормалното дясно мислене. Частта, която си мисли нормално, истински десни хора от Да, България, все пак не подкрепиха Майя Манолова, за да може да бъде Йорданка Фандъкова кмет на София, което от това по-естествено не виждам с оглед на резултатите, които е постигнала, докато е била кмет. Сложихте ли си обица на ухото? Как да се избирате коалиционните партньори? Ами сега коалиционните партньори, мисля, че в случая, за който говорим, се представиха добре. Дори заедно с тяхните, с тяхните гласове, дори мисля, че имат принос, за да спечели Фандъкова. Но по-интересно е в 8-те района, в които спечелиха кметове на Да, България. Значи, те са спечелили с 100%-вата подкрепа на БСП. Даже вчера във вашата телевизия видях цитат на Румен Петков, който каза, че в Триадица е гласувал за кандидата на
на демократична България. Представяте ли си? Аз наистина Рубен, не мога да повярвам. Особена порода. А, вие искате да кажете, че той се шегува. Може да кажа, да. Той се шегува, но ако погледнете числата от между първи и втори тур, ще разберете, че наистина това се е случило, че кметовете на демократична България са избрани с гласовете на БСП, но това всъщност няма нищо лошо. Тук въпросът е и за активното и пасивното. Те казват, че активно няма да гласуват за БСП, макар че друго се е случило. Добре, че са били, пак казвам, тези, които са с нормални десни разбирания от рамките на тази формация, които са гласували все пак за Йорданка Фандъкова, за да станете кмет. Но обратно обаче пък да ги попитаме и тия районни кметове, харесва ли ви, че сте избрани с гласовете на БСП? Защото това е 100%. Няма въобще там, даже не отричат от БСП, че е така. Един въпрос по дневния ред на Народното събрание. Вие, освен председател на контролната комисия на ГЕРБ, сте и заместник-председател на икономическата комисия. Не, член съм на бюджетната и на комисията по външна политика. Да. Добре, все едно. Бяхте през годините, мисля, заместник-председател на тая комисия. Да. Няма да ви разпитам за бюджета и малко се дразни от кулинарните сравнения. Дали щяло да има шунка и парамкрово вече? Те кулинарни сравнения са много далечни, няма нужда да се връщаме към тях. Така. Не, самата мен да Стоянова кажа, че бюджета бил пица с какво сирене беше? Не пармезан, ами моцарела. Примерно и шунка. И то няма значение. Ние веганите, примерно, този бюджет трябва да ни отблъска. Както е, това шега. Но кажете ми за болничните листа. До 20-ти трябва да вземете решение. Партийно решение, ако вече не сте го взели някакси. Дали? Той има решение на коалиционния съвет, така че... Хубаво има, виждате съпротивата за болничните листа. Това исках и да кажа, че от... Синдикатите казват, че ще протестират. Колко ще бъде ефективно, това е друга тема. От решение на коалиционния съвет до превръщането му в закон на това предложение има доста дълъг път и съответно... Днес е 17. И съответно трябва и да се съберат необходимите гласове. До 20 трябва да се внесат между първо и второ четене промените. Да, казахме, че ще има работна група, която да прецени точно как, по какъв начин, защото едва ли някой е против това, че трябва да има борба с измамите срещу болници, срещу измамните фалшиви болнични. Но това ли е регулацията? Регулацията ще определи работната група. Мен ми се ще да видя един анализ, обаче, тъй като вече безспорно на всички е ясно, че има трикратно нарастване на болничните листа за един не особено дълъг период и особено се забелязва нарастването им около празници. Това надали може да бъде все пак представителна сватка? Може да бъде анализирано, но аз един друг анализ искам да видя. Не сте ли взимали някой път болничен лист така? Аз ли? Не, на вас сигурно не ви е трябвало, но сигурно знаете познати, които... Ги взимат слекота от лекарите, да, нали? Чувал така? Съм, даже съм чувал. Защо лекари да предлагат, чисто приятелски съм чувал. Защо лекари така чисто приятелски ги дават? Защото не е от това, който иска, а оно, който му дава. Не, те най-вероятно, аз в случаите, които съм присъствал, става въпрос наистина за човек, който не се чувства добре. Не дейте да мислите, че съм присъствал. Не лекар да казва, айде да ти дам един болничен лист. Такова нещо не съм чувал, признавам се. Вие не знаете, че някой лекар може така по-приятелски да даде болничен на някой. Аз не познавам такъв лекар, но това не е важно. В случай въпросът е какво говорят числата. Числата говорят много голямо нарастване на болничните листа. Вашето мнение ще го изкажете ли сега? Моето мнение ще го изкажа след дебата, тъй като предизвикахме дебат с всичко това. И то доста обширен дебат, както видяхме. А ние сме показали, че се вслушваме в мнението на хората. Така че мисля, че и този път ще стане кога така. Кога ще стане това? До 20-ти срок? В рамките на срока, тъй като трябва да има предложение между първо и второ гласуване при бюджета. Но исках да кажа, че липсва анализа колко от тези болнични листове са за държавни предприятия и колко за публичния сектор. Тъй като първите три дни знаем, че се плащат от работодателя, но на някои от тези с болнични листове работодател е държавата, което означава, че държавата плащат. Дали ме разбрахте какво точно? Много добре разбрах, но казват обикновено, че държавните служители са вашата основна избирателна... Аз не казвам, искам да... Не знам какъв е... Избирателна маса ваша на ГЕРБ. Така че вие ще рискувате ли не, искам да държавните кажа... служители да ги лишите от единия? Да. Искам друго, аз в друга посока насочвам. Аз пък го насочих тази. Аз насочвам в друга посока, че
тъй като, нали, се прие решението минималната пенсия да е 250 лева, което води до, до разходи в... кръстоска. Така че би могло, ако повечето теоретизирам в момента, би могло да... Ако това съотношение покаже, че повече от тези болнични листа са в предприятия от публичния сектор, какво? Това е да е един източник да се спестят разходи, защото работодател е държавата, да се спестят разходи, които да покрият разхода, който ще бъде направен допълнително за пенсии. Така че, добре, нека да чуем в работната група за какво става въпрос в пълен обем, кой какво мисли и тогава ще се съобразим. Много ви благодаря, бяхте много откровен. Надявам се да продължавате да бъдете такъв. Заповядайте. Разговаряхме с Димитър Главчев, председател на контролната комисия на ГЕРБ и експредседател на 44-то Народно събрание. Кратка рекламна пауза и за кожата на Конституцията. Радев срещу Гешев. Боян Магдалинчев, представляваш Висшия съдебен съвет. Беновска пита.